Добре, дошли отново. Продължаваме с още едно видео. Лекарка от Стара Загора обвинена в малтретиране на възрастни хора в Италия. Доказателства, че доктор Живка Хаджи Димитрова действително е удрила или навредила на възрастните хора, обаче няма. Въпреки това, жената е осъдена на първа инстанция на 2 години и половина затвор. Вече 8 години нейният съпруг, доктор Илко Димитров, се опитва да докаже, че жена му е невинна. Вижте тяхната история. Всичко започва през 2005 година, когато доктор Живка Хаджи Димитрова е наета като асистент в дома за стари хора Умберто 1, градчето Латизана. Тя не може да работи като лекар в дома, защото в Италия не признават медицинската и диплома от България. По време на нощно дежурство на две италианки в дома се случва инцидент. Възрастен човек пада и се удря лошо, докато отива до тоалетната. Двете жени обаче не уведомяват бърза помощ, а за жалост пациента почива. Именно тези две жени са в основата на ада, който започва за старозагорската лекарка. Тъкмо те се оказват хората, въз основа на чието показания Живка осъдена на 2 години и половина затвор на първа инстанция. Българката е обвинена в невероятни неща, че е удряла привързани за стол възрастни хора, дори е изхвърлила един от тях през прозореца. Обвинението стъпва върху твърденията на двете италианки. Към делото са приложени видеозаписи от дома, правени в продължение на поне 6 месеца. На тях обаче никъде не се вижда и намек за агресия от страна на Живка Хаджи Димитрова към пациентите. Из основи е претърсен и дома й в Италия. Жилището ни беше претърсено благодарение на тези показанията на тези двете, както винаги, защото говорим за фалшифицирани показания, не бе намерено нищо. Разследването по случая е поверено на финансовата гвардия, която обаче се занимава само с икономически престъпления. Самото разследване е извършено без консултант по медицинските въпроси, което също е нарушение. Оказва се, че българката е обвинена в побой на пациенти в периода от 1999 година, а през това време тя е била на щат спешна помощ в България. Според свидетелските показания, Живка е тормозила възрастна жена през 2006 година. Само че тази жена е починала 2 години по-рано. Въпреки пропуканото обвинение, Живка Хаджи Димитрова изкарва 17 дни под домашен арест и дори е осъдена. А докато магистратите в Италия се опитват да замажат гафовете, съпруга на Живка, доктор Илко Димов, снове с папки и документи по институциите в България, за да търси съдействие и помощ. Оказва се на празно. Подадахме сигнали, вярвайте ми, до всички в България. Всички говоря, като са почне от президент, министър-председател, Министерство на външните работи, Министерство на правосъдието, Народно събрание, докъде ли не беше. Днеска имаше някакво много смешно изказване на българския президент, между другото, че българските граждани не вярвали в българските държавни институции. Ми, господин президент, как да ви вярвам? Като сме ви писали поне 5-6 пъти. Оказва се, че си българин, това е проклятие. Оказва се, че си българин, това е присъда. Днес за доктор Илко Димов е по-лесно да каже кой му е протегнал ръка, отколкото кои не са му помогнали. С благодарност говори за евродепутата Евгений Кирилов, благодарение на когото от посолството в Милано поискали лична среща с съпругата му през 2010. Живка Хаджи Димитрова обжалва присъдата си на втора инстанция. Съпруга и доктор Илко Димов все още не е загубил надежда. Той иска простички неща. Да възтържествува истината, жена му да бъде оправдана и всички обвинения да бъдат снети. Иска също и да почувства, че някой в държавата България го е грижа за него. Защото той живее тук, защото жена му също живее тук. И защото не иска да вярва, че да си българин е присъда. Иска просто отново да може да обича България.